Победител в надпреварата сред жените стана друга наша национална бегачка – Милица Мирчева с време 18 минути и 21 секунди. Спортистите трябваше да бягат успоредно със съдия, качен на самият лифт и да го задминат. Трасетата бяха две – по-леко и по-тежко, а в надпреварата имаше старт за професионалисти и друг за по-неопитните. Мотивацията обаче е обща – да се насладят на планината и да победят себе си. Тъй като ми предстоят и много стартове по-големи и се надявам това да бъде една тренировка за мен. В рамките на 15 минути и 30 секунди там някъде трябва да го обмина трасето. Вече е една от най-прекрасните планини и плюса е, че много е близко и до самия град, до самата столица на България, така че софиянците могат да се гордеят с това. Мисля, че хората трябва да дадат всичко от себе си днес, да направят едно хубаво бягане и да се наслаждават на хубавия ден. Тази година контролното ни време е 14 минути и 50 секунди. Това е времето, за което лифта минава разстоянието от старта до финала буквално. Традиционно имаме около 100 човека всяка година, а тази година имаме над 100, тъй като виждате, до последно регистрацията бе пълна, имаше хора, които включително и върнахме. За добро време няма проблем да постигнат. Наистина около 5 или 10 секунди след това не е особено голяма разлика, но истинското предизвикателство наистина е сериозно. Бегачи като Шабан Мустафа, като Йово Николов, в последните 3 години не успяват да го победят, но пък се получава един наистина хубав празник за спорта, за планинското бягане, за планината Витоши и за всички, които обичат Витоши. Драгалевският лифт вече веднъж е бил побеждаван, но състезание с други условия преди 4 години от друг наш елитен бегач – Кирил Николов Дизела. А днес в опита да победят съоръжението бягаха и над 120 любители. За удоволствие. За първи път ли ще опитате да набягате? Първи път, да. За колко време мисля, че ще се справите? Около половин час някъде. Тоест ще победите ли лифта или? Не, няма да успея, но ще дам всичко от себе си. Състезанието изпревари лифта с награден фонд както за опитните атлети, така и за бегачите-любители. Финалната точка на надпреварата бе горната станция на лифта Бай Кръстю на 1370 метра над морска височина.